Искам да ви покажа една напълно завършена и обзаведена къща в Горна баня. Всяко едно от помещенията, в което ще влезете, ще докара усмивка на лицата. А сега ще ви покажа защо. Например, на първо ниво може да се погрижите за ремонта на някой от трите ви битъла. В дневната може да направите купон с повече от 30 човека. Всъщност може да съберете още толкова и на двора, част от които да ползват джакузито, а пък домашните любимци. Но домашните любимци ще им бъде най-весело. На второ ниво разполагате с спални с зашеметяващи гледки. А в другата стая могат да ви направят татус. А на последния етаж може да наблюдавате с приятели изгрева, залеза и зарята на Нова година. На здраве! На здраве!